Добре дошли в римска крепост Сексагинта Приста. Сексагинта Приста се намира в северозападната част на град Русе, на възвишение до брега на река Дунав. Последните проучвания показват, че крепостта е съществувала още през 3 век преди новата ера, където траките са извършвали тайнствени обреди и култови практики. Наименованието Сексагинта Приста, в превод «Пристанище на 60-те кораба», крепостта получава във връзка с събития от края на 1 век от новата ера, когато при устието на река Русенски Лом е прехвърлен един римски легион, състоящ се от 6000 човека, натоварени на точно 60 кораба. Останките, открити в това древно и сакрално място, свидетелстват, че крепостта е обитавана от различни народи и култури – траки, римляни, византийци. Сексагинта Приста е била и важно стратегическо укрепление за българските царе от Първото и Второто българско царство. Елате и открийте римска крепост Сексагинта Приста. Импакт тур. Просто приключение.